all gather round. They gazed in wide wonder. Това беше сега тази мелодия, нали? Казват нещо на Борис дали да пуснеш. Кой сега до теб заспива? Кой целува устните ти? Колко ли ми се присмива? Щом допуснах да си тръгнеш ти. Добре, започнем сега. Аз съм Галина, на 25 години, от София, работя като стриптизьорка. Това стана като на сбирка на анонимните алкохолици. И сега няма да се ебаваш. Ще участвам в Big Brother All Stars, защото първо от участието ми ще спечелят много хора. Второ, защото обичам да бъда в центъра на вниманието. И трето, защото много мразих, докато гледам Big Brother, да чувам думите "секса в къщата на Big Brother е мираж". Ще се видим в къщата на Big Brother.